А сега е време за един клас, който през годините доказа, че когато талантът, умът и характерът вървят заедно, се получава нещо наистина специално. 12-ти Б клас от отговорни, сърцати и неповторими момчета. Тази вечер за тях има и нещо неочаквано. Ще получат писмо, изненада от тяхната класна. Нека заедно видим това послание, с което е с много обич вътре в него. Скъпи мои момчета, пиша ви това писмо от бъдещето. От място, в което вече сте поели по своя път. Пораснали сте, променени, но в сърцето ми все още сте и винаги ще останете най-специалните. Моят първи клас. Един ден училището ще остане далечен спомен. Животът ще ви отведе в различни посоки и към нови предизвикателства. Ще преследвате мечти, ще вземате трудни решения и ще изграждате своя собствен свят. Постепенно тези години от училище ще избледняват за бързаното ви ежедневие. Затова днес събираме спомените ви, за да останат живи. И когато след време отново се върнете към това видео, нека то ви напомни за мечтите, които носите сега, и за смелостта да ги следвате, без да се отказвате от тях. Но преди да тръгнете напълно напред, искам за малко да ви върна назад. Към началото на тези 5 години, които изминахме заедно. Влязохте като невинни осмокласници и почти веднага се появиха прякори като фъстък, бастун. Разбира се, с малко помощ от мен. Някои бързо си намериха приятели, други все още се ориентираха. Английският вървеше непрекъснато, като музика на заден фон, която никога не спира. Имаше тичане до била за кебапчета. Имаше приписване на плановете по физика, но в обратен ред. Резултатът беше неуспешен, защото очевидно логиката не е за начинаещите. Имаше шум, екшън и скокове в реката. Помните ли? Но още тогава разбрахте, че ако някой реши да е герой на чужд гръб, класната няма да му прости. И така се появиха готините. Както се казва и както се оказа, те продължават да са хит и до днес. Девети клас. Емоции на ново място, нова стая, нова традиция. За Коледа да украсим елхата и да хапнем на трапезата богата. В празник или делник никой не остана гладен. Щом Кауфланд, банички и енергийни ни предлага. Но истински адреналин ви даде програмирането. Предизвикателство на Макс от спецовете Янкова и Русева. Там вече не ставаше само с чар. Трябваше и мисъл. И в края на годината се оформи отборът. 23-ма. Отбор, който и до днес гордо носи името 12 Б. 10 клас. То с 10 клас. То закъснения, то провинения, то матури, то литератури. Голям зор, но с успешен край. Поводи за гордост имаше много през годината. Някои знанията ги заведоха по чужбината. Пайтън ли не беше? Италия, Ферарита. Разбрахте, че трудът се отплаща и никога не бива да се отказват. Момчета, гордея се с всеки един от вас. 11 клас бе белязан със спокойствие. Само класната надава вой за всеки закъснял с леко безпокойствие. След 4 години най-после усетих ритъма. Вие можете да сте единни, макар да сте толкова различни. Училището не беше точно сцена за това, но после дойде бизонът. Шотове, смях, хапване и магията се случи. Признавам си, подходът ми беше малко грешен,
но чаках момента, който сте готови за истинското парти. 12 клас. Признавам, най-трудният за мен. Казват, че учителят има много роли. Вярно е. Бях разследващ полицай. Кой, къде и защо липсва час. Бях адвокат, убеждавайки някой колко е важно да се учи. Водих дневници, кой кога е на кормуване, кой на теоретичен или практичен изпит в дай. Видях ви големи момчета, почти мъже, които нямат търпение да станат самостоятелни, които искат да изживеят живота на един дъх. В компании, с бързи коли и мечти за много пари. Имаше сблъсъци, имаше сдобрявания, наранено его и много обяснения колко сме си важни един на друг. И знаете ли какво? Научихте ме на важни неща, като това, че не е нужно да вземете дипломата, за да станете мъже. Всички проверени контролни и класни през тези 5 години, сега е ред аз да направя най-значимата контролна. И вие ще ме оцените как съм се справила. Предстои всеки от вас да се види през моите очи. Алекс Георгиев, организаторът на класа, дойде от Харманли с амбиция гореща. Мечтаеше да станеш програмист и още нещо. Алекс, следвай мечтите си смело, без страх и съмнение. Успехът идва с труд, вяра и търпение. Веселин Мотавчиев, Веско, балансьорът на класа. С усмивка широка, с сърце голямо, в проблеми се хвърля, смело и открит. Веско, да получаваш обратно толкова, колкото даваш и всичко, което имаш, да те прави щастлив. Владимир Марков, Влади, скритият талант на класа. С сънени очи на първият чин, с акцент като на истински британец. Ти тихо се криеш, но щом те запали нещо, блестиш като шампион. И знай, Влади, че ще откриеш своя път в диапазон, където талантът ти ще свети в пъти милион. Георги Ангелов, или само Ангелов, състезателят на класа. С чаша кафе започва първи час. Спокойствието му е най-голямата власт. Да минеш през Янково по програмиране не е като на почивка да ходиш, не е забавление. Обича бързите скорости, Мерцедес кара смело, в живота му няма стигане, все напред, все устремено. Георги Радев, или както ние му казваме Радев, тихата сила на класа. Отнесен, тих и добър, вече мъж достоен. Кротък си, понякога неразбран, но силно ценен. И нека добри хора те заобикалят винаги, които виждат стойността ти без излишни думи. Димитър Стоянов, Митко, усмивката на класа. Екстремен спортист, понякога внимателен, понякога несериозен, но винаги забавен. Обича адреналин, хвърля се без страх и дори най-спокойният момент той превръща в смях. Евгений Ганчев, накратко Ганчо, чаровникът на класа. Във фитнесът щангите смело върти, салто премята, направо лети. С прическа стилна, чаровен блести. Бъди себе си и смело върви. Жулиан Христов, Жулката, тихото присъствие. Тих и скромен, не вдигаш шум, а носиш характер по-силен от гръм. Понякога и над, но с добро сърце. Гони високо цели и стигай върхове. Иван Ганчев, добротата на класа. Готин и добър, малко мързелив, закъснява все, но с усмивка жив. Дрехи други си облече, да спортува хук навече. Станал истински модел, а химикалът все му бяга. Кодът се мотае, но силата си ще намери най-накрая. Калоян Маринов, Калата, състезателният дух на класа. Рисува страхотно, в час винаги следи, хакатони печели, умът му не спи. Закъснява пак, кадриците му подсказват, дивият му нрав всички лесно разпознават. И макар закъснял, той пак ще блести, с отлични оценки и големи мечти. Красимир Цанков, Краси, характерът на класа. Тих и скромен, но мнение има ясно. Говори английски, граматиката му е прекрасна. Скрита лимонка, това си ти, знаеш. Умееш с танци да ни умаеш. Гледай нагоре, върви все напред. Ти си прекрасен и носиш късмет. Кристиян Михайлов, или само Михайлов,
Възпитанието на класа. Дали бе късмет или пръст на съдбата, дойде с закъснение. Но веднага почувства, че тук е твоето вдъхновение. Старателен и умен, чувства показваш умело. Програмирането ти е сила, върви напред, смело. Кристиян Панов или само Панов. Скритата лимонка на класа. Почти не говори, мълчи си кротко в час. Изпълнителен винаги, пример за целия клас. Но реши ли, може света да изненада, че и себе си дори със смелост, без пощада. Кристиян Станчев или само Станчев. Силното, добро момче на класа. Голям на ръст мъж, направо планина, а вътре добряк със златна душа. Щом класната каже, за него е закон. Приятел истински, стабилен е като бетон. Любомир Маринов. Любо. Тихият наблюдател на класа. Гласът му тих, медицински бележки пишеше с лекота и спокойно преминаваше през учебните дела. Били си докарваше просто така. Днес е мъж с характер, не на шега. Мартин Нолчев. Марти. Повелителят на женските сърца. Висок и чаровен. Истински магнит. В залата тренира, за да бъде фит. На футболният терен победи реди. Всяко женско сърце за него трепти. Михаил Михайлов. Мишо. Рицарят на свободното слово. Холивуд го чака, в спорове сияе, че винаги е правото у него, той си знае. Аутфитът му е истинска звезда от стил. Смехът и погледите модни е напълно покорил. Ники Нишанов. Накратко, само Нишанов. Шефът на готините. Състезател и стратег, без тетрадка, ала с интелект. По-английски не записва, но състезанията е перфект. С семейните причини обича да блести и в междучасието тайничко да си подремва. Нали? Николай Николов. Или само Николов. Темпераментът на класа. Боец с характер и с усмивка лъчезарна. Мечтите му летят нагоре. С воля легендарна. Училището, кога е тук, кога го няма, изчезва на мига, после пак се връща, но без драма. Николай Токмаков. Никито. Спокойствието на класа. На стола изтегнат, почти като в спа. Учебници, някъде там са. Макар над учебника да не се спира, със златно сърце света той раздира. И е от тези, които с чар в изобилие печели сърца без никакво усилие. Стамен Башев. Душата на класа. Все бърза за автобуса в последният миг. Усмивка дяволита винаги е хит. Сред тълпата мълчи, но всички го знаят. Душа човек. Всички се кефят и го уважават. Станислав Николаев. Стаската. Човечността на класа. Коли и мотори, адреналин като кот. Влезе в класа в последният миг, но седна, като че винаги е бил там, без никакъв трик. И донесе със себе си спокойствие леко, като приятелски штрих. Стилян Симеонов. Царят на купона. Когато звънецът бие, той още сънува. Часът започва, Стилян си бленува. Обича купони, обича нощта, в училище идва след обед едва. 12 Б. Как се справи класната ви? Дали ви опознала през тези 5 години? Пораснахте заедно, видяхте се в най-смешните си моменти, в най-глупавите и в най-тъвните. Но винаги бяхте истински. Винаги ще се гордея, че сте моят клас, че споделих с вас последните 5 години като ваша класна. Обичам ви. Как беше? На сцената каним класния ръководител на 12 Б, госпожа Мария Апостолова. Заповядайте! Също така каним и учениците от 12 Б клас. Заповядайте за една последна обща прегръдка.
Момчета, много пъти съм ви казвала, че много ви обичам, не само защото сте моя първи клас, защото всички сте уникални и видях през тези 5 години как всеки се промени и как пораснахте. Мога да кажа, че вие сте като мои деца и от тук нататък просто ще очаквам да останем приятели и винаги вратата ми ще е отворена за вас. И ви пожелавам животът да ви пише 6. На добър час!